Добре, слава на Бога, наистина. Наистина Бог ни дава надежда за всичко в нашия живот, нали? И ти си имал достатъчно опитности и с себе си, чудеса с думът си, си ни разказвала. Така че дръж смело във вяра. Това, което може да направим, когато имате такъв болен и в тежко състояние, може да предлагате на Господа в молитва, отивайте на църква. Сега е вашето време, когато да воювате за въпросния човек. И когато се молиме, има надежда, Господ е Бог на надеждата, има надежда нещата да се оправят. Има ли още едно кратичко свидетелство, което да прославя Господа? И ще си говорим и днеска много важни неща, между другото. Има ли някой нещо да сподели? Или не? Да прославяме Бога. Господ, работи ли във всички вас? Амин. Всеки ден Господ работи в нас, дава ни живот. Както се казва там в Деяния на апостолите 17, Той е, който ни дава живот. Три неща дава Бог. Знаете ли ги какви са те? Основните три неща. Той дава живот, дава дишане. Я да дишаме малко сега. Я пак. Значи вие наистина дишахте до сега. Нали? Той дава дишане, казва Библията на всички нас. И какво ще дава? И всичко останало. Разбирате ли? Дава живот, Деяния на апостолите 17 глава, дава дишане. Давайте пак. Ами, ако ние не можем да дишаме, знаете ли колко болни има с дихателни такива белодробни проблеми? Нещата са много различни при тях. Те не могат да дишат хората и се задушават. А ние дишаме, за което му благодарим, и той казва, дава и всичко останало друго за нашия живот. Чува ли се добре гласа? Добре. И така, брати и сестри, днес ще си говорим, пак ще продължим и миналия път, какво говорихме. Спомни ли си някой, които бяхте миналата неделя? И в сряда говорихме същата тема и тя е важна. Имаме ли някакви спомени? Нямаме спомени. Вие сега ли дойдохте на тази земя? Говориме за това, че трябва да бъдем тази година близо до кого? До Бога. Трябва да бъдем. Кажи на човека до тебе, тази година трябва да бъдеш много по-близо до Бога, отколкото миналата. Амин. И миналия път, ако си спомняте и по-миналия, говорихме това, че колкото сме по-близо до Бога, скъпи и любезни брати и сестри, толкова много неща от нас ще се махнат. Как се става близо до Бога? Как се става близо до Бога? Външно, физически ли е това? Това е вътрешно състояние. Ти вътрешно, ти може да си вкъщи и да си близо до Бога. Ти може да си в някоя катедрала и да си толкова далече от Бога. Вътрешно. Разбирате ли? Ти може да си на Божия гроб и да си толкова далече от Бога. Ти може да си някъде на едно бунище, в Суходол, да речеме, и да си близо до Бога вътрешно. Няма значение външното място. Сега, разбира се, Бог присъства и в църквата на всеки ден и всеки път, когато сме събрани в Неговото име, но важното е твоето вътрешно отношение към Него и ти да искаш да си близо през тази година. Искаме ли го? Защо да сме близо? Казахме си практически съвети. Защо трябва да сме близо? Не може ли да сме далеч? Защо трябва да сме близо? Откъде на къде? А? Защо? Защото Бог е... Какво е Бог на първо място? Бог е любов. И колкото си по-близо до любовта, какво ще стане и с теб? Ти ще се изпълни с любовта. Друго, какво е Бог? Бог е сила. Колкото си по-близо до силата, какво ще стане с теб? Оставаш силен. Друго, какво има Бог? Бог има светлина в себе си. Духовна светлина. И колкото си по-близо до светлината, и ти ставаш човек на светлината и почваш да светиш на всички останали. Друго, какво дава Исус? Той казва, аз не давам така, както света дава. А какво дава? Мир. Бог е Бог на мира. Той дава мир на тебе и на мен. Питай човека до тебе, ти имаш ли мир в Господа? Имаш ли мир наистина? И как ще го намериш този мир, ако човек живее далеч от Бога? Ние не можем да намерим мир без Исус. Така че, когато си загубиме мира през тази година, първата работа е да скачаме и да се приближим близо отново до Исус. Колко от вас сте осъзнали колко е полезно в душата си да имаме мир? Верно ли е това? То е толкова ценно това.
Иначе твоята душа всеки ден е като, като един вентилатор навсякъде се върти, то няма мир там. Остани си насаме, мир няма. Отидеш някои приятели, те па и те нямат мир и ставай, смятайте какво, какво преживяване, какво състояние пребъдвате. Най-доброто състояние, което сме близо до Господа и да има мир в душите ни. Амин. Днеска ще кажем много важни неща във връзка и с началото на годината, както сме, а и във връзка с това, което Библията ни казва. Има много стихове, брата и сестри, в които Господ ни насърчава. Например, 84-ти, извинявам се, Псалом, 11 стих. Вижте какво ни се казва тук. Много важен стих и той е във връзка и с нас, и с нашия живот през тази година. Боже, щитче наш, от 9 стих надолу, погледни в лицето на твоя помазаник, защото един ден в твоите дворове е по-желателен от хиляди други дни. Предпочел бих да стоя на прага в дома на моя Бог. Вижте за какво говори Давид тук. Отколкото да живее в шатрите на нечестието. Защото Господ Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава и няма да лиши от никакво добро ходещите в незлобие. Амин. Да го кажем тия два стиха заедно, ако искате. Искате ли? Защото един ден в твоите дворове е по-желателен от хиляди други дни. Предпочел бих да стоя на прага в дома на моя Бог. В антрето там, нали, се едно. Предпочел бих, нали, казва Давид, отколкото да живее в шатрите на нечестието. Защото Господ Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава. Нека да го кажем, това е истина. Амин. И няма да лиши от никакво добро ходещите в незлобие. Амин. Значи ако ние ходиме в незлобие, т.е. ние не сме злобни, нали, се стараем, колко от вас сте злобни, да си казвате бързо. Така, ако ние, само един човек, и аз двама, ами другите, другите са незлобни. И ти ли си? Да, другите се стараем. Вижте, във всеки един от нас може да има мъничко, колкото една кърфичка, но все някоя злобица е останала там. Освен това, той свят те принуждава да, да си такъв. Т.е. има такива духове, казва, на, на злобата, духове на злобата, които те предизвикват, за да бъдеш злобен. Но Господ иска да изважда злобата от нас, верно ли е? И ние да ставаме хора на Божията любов, хора на любовта на Исус. И това ще стане постепенно. Значи, колкото повече злоба сме натрупали, толкова ще има повече къртене там с къртача на Святия Дух и той ще изкъртва, изкъртва, докато ти станеш дете на Божията любов. Никаква злоба не е угодна на Бога към никой човек. Амин. Може да не си с един човек заедно в служение или да си приятел с него, това не е задължително, но поне няма и злоба към този човек, разбирате ли? И така. И тук говорим, този стих казва, че Бог няма да лиши от никакво добро ходещите с незлобие. Т.е. Бог ще даде добро на всички вас. Ако ние ходиме в незлобие, в нашия живот няма да бъдем лишени от никакво добро. Виждали ли сме такива добрини, Бог, Бог как ни дава в живота? Виждали сме. И така, днеска ще си говорим такива неща в тази посока, връзка с тази година. Брати и сестри, още един стих ще ви прочета, който също ще потвърди това, което ще говорим и което ще ни се случва през тази година. Колко дена минаха от годината, брати и сестри? Колко дена минаха? 10. 10. Бързо ли минаха? Бързичко минаха, нали? Още малко и Рождество Христово идва. Нали? Великден отдавна ще е минал, нали, като дойде Рождество. Вижте колко бързо се движи живота. Земята се движи с 1600 км в час от изток към запад се движи. 1600, това като го обърнеш в ежедневие, всичко върви напред с огромна скорост.
Естествено, живота може да ни е труден, може да имаме скърби, може да имаме изпитания, но това не означава, че живота не се движи и живота върви напред на абсолютно всички. В Исаия 40 глава се казва, че даже младите ще отслабнат и отбраните момци съвсем ще паднат. Младите хора, които смятат, че са млади, както и ние смятаме вече, че сме млади, ние всеки ден се подмладяваме, но младите ще отслабнат, казва Божието Слово. Те ще отслабнат, ще загубят сила. Какво като са млади, като нямат сила, нали така? Кое е по-важно? Кои са ценностите, които са по-важни в този свят? И ние, вярващите, сме разбрали наистина в кое нещо има смисъл нашия човешки живот. Верно ли е това? Какъв е смисъл на твоя живот? Какъв е смисъл на моя? Има ли смисъл въобще? Кое нещо си струва да правиш в този свят, за да можеш да наистина да се чувстваш удовлетворен? Знаете колко хора има, които хвърлят целия си живот в постигане на различни цели, материални цели, хвърлят живота си и сърцето си и пак са нещастни. Верно ли е това? Стотици хиляди такива има. Даже слагат край на живота си. Абе, уж всичко му е наред. Последни модели, коли там, вместо Варбург, вече Волга кара, нали? И пак слага край на живота си със се Волгата. Защо? Защото няма удовлетворението, което Бог дава на вярващите. Истинското щастие, това е така дори философска мъдрост, човек може да намери истинско щастие само в любовта на Господа Исуса Христа и общението на братите и сестрите. Там е истинското щастие. Щастие в този свят не съществува в нищо, братите и сестрите. Верно ли е? Верно е. Хората хвърлят луди пари за какво ли не. Ето този въпросник, който почина преди време Стив Джобс. Стив Джобс, нали, дето измисли Apple телефоните и хубаво, те са наистина най-добрите, нали? По-добри от тях не съществуват, но независимо от това, човека на 30 и колко години, рак и край. И какво като беше милионер, умря, нали? А важното е сега къде се намира, защото живота не свърша със смъртта и къде ще прекараш вечността е най-важният ти въпрос тук на земята. И какво искам да ви кажа? Ние като вярващи трябва да преосмислиме нашите ценности и към какво да се стремиме въобще. Първо, за да бъдем щастливи тук на земята постоянно. Второ, за да угодиме на Бога, защото ние вече го открихме, че Той съществува. И следващото нещо е да наистина да живеем един пълноценен живот. И от това нещо зависи и твоето благословение тук на земята. От това към какво си насочил и посветил живота си. Много хора се разочароват страшно много. Отиват в чужбина, знаете, там с цел да печелят, което няма лошо, нека да отидат. Обаче важно е вътрешно какво е смисъла на живота ни. Верно ли е това? Важно е вътрешно. Бог ще ни даде всичко, което ни трябва и ще печелим и така да. Но ако това ти стане смисъл на живота, Исус каза, който открие живота си, той ще го изгуби. А който изгуби живота си заради мене или заради благовестието, ще го намери за вечен живот. Амин. И тази година, брати и сестри, аз апелирам към всички вас, мислете много по този въпрос. Едно от най-хубавите състояния на духът ни, на душата ни е ние да сме в общение с братите и сестрите и общение с Исус. И през тази година аз ви насърчавам да го направите. Амин. Бъдете близо до Господа. Не се отдалечавайте. От църквата не се отдалечавайте. Ма те някой може да ви кажа, но нашите родини, те все не искат да ходиме на църква и моите са били такива. Слава на Бога, че ги дресирахме така вече и ще ги дресираме те първа. Обаче само забраняват. Два пъти по два часа в седмицата, през цялото друго време ти си там. Не е ли верно? Верно е. Ма те си 4 часа умира от яд дявола, че ще отидеш ти на църква. Защо? Защо? Какво нещо да не се колиме тук или да се бесиме? Нещо да няма зло. Знаете защо? Защото той много добре знае, че наистина има нещо тук. И нещото е Исус и той ни докосва и ние преживяваме любов между нас и Исус. Верно ли е това? И той умира от яд там, където има любов и се обичат и хората и помежду си и с Бога. Къса се от яд. Направо се къса. Аз съм имал толкова такива случки. Даже преди години, 2006 година, бяхме, не знам кои, Стефка беше и брат Марин и другите, отиваме на Ахтопол.
едно лято. Помните ли там? И изкарахме чудесно, обикаляме по църквите, песни, молитви, няма да ви кажем какво щастие, какво радост. И всичко беше нормално, както и миналата година на Китен, като бяхме. Прибираме се тук и се намериха едни, веднага от злоба, тук няма да им цитираме имената, но ние си ги знаеме. Те са били на меден месец там тия. Да? И те ми го казаха на мен и това така ме удари. Как може такива мръсници да говорят такива глупости? На меден месец ми 13 души бяхме, нали? Какъв е това меден месец? Обаче после свят идохме, верно беше така. Защото ние бяхме на меден месец между нас и Господа. Не помежду си. Разбирате ли? И викам, ау да, без диска тия говорят истината, ама то да, какво да обясниш на такова просто и завистливо. Той на пук няма никога да отиде с нас, но иначе ще измисли глупости да говори и да завижда. Обаче, какво да ви кажа, въобще да не ви пука, брата и сестри, всяка една следваща година, която започваме, както и тази, това е както, как да ви го сравна. Ходили сте тук, кой от вас е бил на язовир Огняново? Ходили ли сме? Така. Топилихте ли си краката малко там? Лятото? Топили сме си. Някой да се е къпал там? Трима души и аз 4-5. Добре. Преди няколко години, понеже ние тук доста сме и там си правим водните кръщения, аз съм го преплувал, благодаря на Бога, славата е на Бога за всичко и за неговите умения и таланти, поне 4 пъти целият язовир от край до край. Защото, нали, съм тренирал плуване и така. Обаче искам нещо да ви покажа. Първият път, когато за пръв път влезах да го преплувам целия язовир, и той се плува между другото лесно, защото той е сладка вода, няма вълни, няма да гледаш някой медуза да те ожари или някой крокодил да те схруска, но няма. Сега не е, не е някакъв кристален басейн, обаче се плува хубаво, лятото е топло, хубаво, чудесно. Обаче първият път се искаше малко вяра, защото сега не знаеш, не познаваш нещата. Не знаеш, нека да затворим тези телефони нашите, иначе тук има една кофичка за дарение, може да ги пуснем там. И така, и ще разберете защо ви го казвам това, че първият път винаги на всяко едно нещо и на всяка крачка във вашия живот винаги е трудно. Да знаете, първата година, това е най-трудната година, когато сме живяли в дадено нещо. Защо? Защото правиш първата си крачка на вяра. Живота трябва да се живее с вяра, всеки ден. Ето сега тази година започна. Как трябва да мислиме за годината? Трябва да я преплуваме, скъпи души. Колко от вас сте преплували много години в живота си и не се отдавихме, нали? Не се отдавихме. Преплувахме ги годините. По същия начин, както мина и първите трудни години във вашия живот, и вие успяхте, издържахте. По същия начин ние трябва да направим всичко възможно и тази година с пълна вяра да преплуваме всичко, което ни предстои. Тук за Огняно ви казвам, на някои места в средата на язовира стърчат някакви треви. Нали, явно, че расли, излезли над водата. Обаче това изобщо не ме притесни. Плувам си, бутна ги така, минах покрай. Тай, някои места пък ме отдраха отдолу, защото те стигнали до повърхността и аз минавам отгоре. И те ти одират корема, нали? Те не много твърди, не са толкова твърди, ама не е приятно сега да те треви, да те дерат, нали? Както и да е. Но какво искам да ви кажа, че във всички наши години може да минем през някакви такива, плувайки към следващата година. Ние сега сме се запътили към какво? Към следващата година, нали така? И винаги, когато със всяка следваща година, когато си плувал и си се борил в този свят, ти и аз сме добили какво? Опит, брати и сестри. Много важно нещо е да имаш опит. Много важно нещо. Ето, брат Юлиан е тук, той е строител. И веднъж отиваме преди 20 години, там ще спакловаме, т.е. не ще бъдисам един апартамент, имаше едно момче, шпакловчик. Слушай се, каква случка. И сега ние го гледаме, той шпаклова перфектно. Обаче ние още не умеем чак така. И той... Този, кой шпаклова, вика, искате ли да ви науча? И ние да. И вие всички трябва да искате да научавате неща. Колко от вас искате тази година нещо да научите? Значи, много е хубаво и полезно да научиме по нещо, някакво умение. Но сега ще разберете какво ни пречи по някой път. Нали? За да ние започваме уж да учиме, запалени 3, 4, 5 дена или една седмица и после.
отказваме се и край. И той човек ни показа, сложи един мастар и почна така добре да шпаклова. И ние се напънахме и ние взехме. И той, знаете ли какво ни каза? Браво, момчета, чудесно. Сега ви трябва 2000 часа и сте готови. И ние какво? 2000 часа, ние тук един, значи това значи 2000 дни още. А ние мислим от другия ден вече да ходим да шпакловаме по апартаментите там. Тоест, иска се да имаш опит и да научиш неща. И това е хубаво, защото пък този опит след това ще го предадеш на следващото поколение. Разбирате ли колко е важно? Значи ние не сме призвани само да живеем за себе си, брата и сестри. Верно ли е това? Вие и аз не сме призвани. Особено вие, които имате деца. Колко нямате деца? Мисля между вас. Всички имате деца. И ти ли имаш деца? Аз нямам. Ти нямаш ми. Защо не дигаш ръка? Добре. Всички, които имате деца, знаете ли, че не само да дадеш в наследство пералнята, печката, гардероба, килима е важно. Знаем ли го това нещо? Даже има много по-важни ценности. И ние, родителите, някой път се залъгваме. Чаиза сега. Дали, там бяхме на едни сватби и натрупали от земята до тавана за булката. То ни беха китеници, черги, килими, юргани. Аз се викам на къла, кога ще ги облича тая булка тия работа? Нали, сестра Данче, помниш там за чаиза? А продаваш ги, дали? Ма наистина, айде, разбираме, едно юрганче там, един китеник, а то от леглото до тавана. 20 ли бяха? Добре. И за какво всичко това? Защото, нали, не искам да укоря никой и родителът смята, че това ще е полезно, булката ще се облича днеска с един китеник, утре с друг. Но има нещо по-важно, което трябва родителът да предаде на младото семейство, т.е. на децата си по-скоро, пък ако щете и дори на младото семейство, нещо много по-важно, което ще им помогне. Сега, утре, като дойде сметката за тока, не мога да занесеш китеника сега, нали? Точно това имам предвид, че трябва да предадеш някои умения и неща, които ще помогнат на децата и въобще на внучета. Въобще, ние сме призвани да предадем на това поколение нещо и след това заминаваме за там. Да знаете, смисъл на всеки човек на живота много добре знаеме, че вече не е само ядене и пиене. Нали, брата и сестри? Винаги живота има смисъл и цел и посока, ако ние добре усетиме целта и поставяме цели в живота си. Колко от вас имате някакви цели за тази година и ние това ще говорим и днеска и другите служби. Какви са ви целите, да видим? Какви цели имаме? Кажи твоите цели какви са, примерно, от Доганово сестрата. Имаш ли някаква цел в живота? Еми, който от вас няма значение? Да. Бог да ти даде чудесна цел. Друг някой, някаква духовна цел, ако имате, кажи. Да науча повече нещата тази година. Добре, какви неща искаш да научиш? Значи човек на сила няма да бъде научен на нищо, както и никой нас не може да ни насили, но трябва да искаш някои неща. Нали? И ще бъдеш научена. Какво искаш да научиш? Питай мама, тя знае. Тя знае всичко, мама. Как? Тя, щом те е родила, трябва да знае абсолютно всичко. Нали така? Вижте, ние, между другото, това са много сериозни неща. Ако ние не си поставяме цели за годината, знаете ли какво се случва? Човек вече спира да мечтае. Спира да желае различни неща. Вече не му се желае нищо. Всичките ти мечти вече са убити. Всичко ти е ударено. Ти вътрешно си разрушен, съкрушен, съборен. Нали? И от тук нататък си казваш, бе, трябва се пак да оцелея. Дали гледам да не умра, че да не страдат децата. Карам така по-малко. Спестяваш за погребение там някой друг лев. Чакаш пенсията да дойде, нали, мечтата на всеки човек в един момент, какво се оказва? Пенсията се оказва. Верно ли е това? Звенеш, това ти се натрапва като твоята най-голяма мечта в живота. И смисъла на твоя живот става пенсията. Верно ли? Всички ние работим и вие работите, трудите си, които могат, които не, няма значение. Но в един момент така е направена системата, че тя те притиска точно за това да мечтае. И хората, като се върнеш, ама колко ти е бе?
320, а твой, а моите 300, аз 40 години съм работил, виж как не ме оцених. Ама то в България това са такива фантастични пенсии. Вие какво очаквате друго? Нали? Ние сме направо космически цифри тук. Въобще не очаквайте нещо по-различно. Но ние очакваме от Господа благословенията си. Амин. Но освен това, това не бива да бъде смисъл на твоя живот. За да знаете, това не трябва да е смисъл. Смисъл на човешкия живот е ние да намериме Господа и да го следваме и да го търсиме през всяка следваща година. Верно ли е това? Това е смисъла. И какво ще предадеш на следващото поколение, това за което говорим, е от особено значение. Значи, моите родители, ще ви дам такива примери, аз съм ги дал и друг път, моите родители бяха изключително, майка ми е жива, баща ми почина, значи такива амбициозни родители не сте виждали през живота си. Къде ли не ме бутнаха, в какви ли не спортове и учения, какво ли не, защото аз бях малко дете, детски градини, хорове, бутнаха ме дори в авиацията, над 10 спорта, пияно, ама не да ви казвам, това дете, представете си, аз ако сега трябва да обучавам да едно такова дете, то ще, детето ще е полудяло. От пияно отива да тича там, от тичане отива да плува, след това отива да речеме да учи английски и ето така. Обаче, аз като дете много им се ядоса. Няма път, нали, всяко дете се противи. И така, че ти внимавай сега какво ще правиш с майката и татко ти, защото се слуша и какво ще ти кажа. Обаче, като минаха годините, разбирам колко е било полезно. Защото ако те не бяха така, аз само ще разбирам как се яде с лъжица или с вилица, ще гледам вируса там по телевизията, може си смена гумата на колата и нищо повече. Да, да. Имайте предвид, че много зависи от родителя какво ще даде наследство, духовно говориме, на детето си. Зависи от вас, скъпи родители. Значи никой няма да насили вашите деца да ходят да учат. Това трябва да го знаете. На родителя му се иска. Искам детето ми. Колко от вас искате детето ви да учи, да завърши училище? Всички го искат. Ама детето изведнъж не иска. И защо не иска? Защо не иска понякога? Защото детето... Петя, искаш ли да ходиш на училище? Ти не. Ще видим, добре. Докато тръгне. Виж сега, това е много хубаво да искаш, защото това нещо ще ти помогне после за много неща. И тук говорим за това какво да мечтаеме в този свят. Имайте предвид, децата също трябва да мечтаят нещо. И тези мечти родителът трябва да им ги каже. Нали? Когато сме били малки, и аз там, където в София живеехме, и излизам на балкона и долу минава буклуджийския камион. И много интересно ми беше, и той минава, и тези скофите, и аз малко дете, и тя ковда, дигни се, и свърли се, както и до днес. И като чуеме само камиона, и моята сестра на балкона, и гледаме. И вече като има тържества, празници, идват гости, почват да питат, ами ти, Томи, кажи какъв искаш да станеш. И аз, буклукчи искам да станеш. Да, верно. И това ми беха мечтите. Наистина. Малките деца, те са първосигнални, каквото са видяли, видяли кофата и това го разбрали, че е хубаво. И да карам камиона на буклука, да обикаляме. Ето това беха мечтите ни. Обаче с течение на годините родителът успява да те убеди, въпреки че даже по лошия начин, колко бой съм изял, няма да ви казвам, колко неща ми изгоря, баща ми, книги, работа, всичко. Но независимо от това, те успяват да направят нещо. Те ще си заминат родителите, но те ще вложат нещо в тебе, което пък ти чрез това нещо и чрез тази вяра ще живееш и след това един ден ще го... Трябва да го задължително да го вложиш в твоите деца и чак тогава да преминеш от този свят. Ние не сме създадени само да се живеем един егоистичен живот, верно ли е това? И само да ядем. Нали? Не сме създадени само да ядем. Както виждаме, всички сте слаби, значи не сте само яли. Нали? Като тиш в Америка, малко по-различно е там. Там, като ходят по лица, особено има едни чернички, горките са, направо са тройни. Просто огромни. Обаче, като влезеш в техните църкви, те са сестри в Господ, такива щастливи, усмихнати. Ти въобще не виждаш, че те са с наднормено тегло, над 200 кг някой. Те са щастливи в Господ и тези неща вече не влияят, разбира се. Искам да ви кажа, че много е важно вътрешното отношение и това, което
човек излъчва е това, което е в твоето сърце. И така за тази година, това, което искам да ви насърча, е вие да си поставите цели, особено цели свързани с вашето семейство, за да може да постигнете нещо заедно. Амин. Например, даже тук в нашия случай като вярващи ние имаме приоритет, че ние нашите цели може не самички да ги постигнем. За разлика от другите хора. Другите хора също планират. Нали, те сега ще купа завод. И като купи завод и фалираш, и какво като купи завод? Някой да ти ръкопляска. Имаше една сестричка тук, преди години си говориме с нея. Вижте, някой път човек има такива глупашки, фантастични цели за живота. Верно ли е това? Както и ние всичките сме били. Но някакви глупави цели. И чуйте сега цел. И я срещам. Как си? О, брат, ами. И викам, добре, дека ти, какво искаш да с Бог да ти даде в живота? Искам, брат, следното. Ма съвсем убедено, жена. Бог да ми даде една от най-скъпите коли, вика. И тук да се кача да мина пред карат, пред всичките им къщи сега. За да ми видят, нали? И викам, и добре, и като те видят, какво ще стане? Не, те трябва да ми видят. Те не ме ценят. И знаете ли какво стана, между другото? Наистина си купиха такава кола, наистина минаха, обаче жената почина. И колкото я видяха, какъв е смисълът във всичко това? Разбирате ли кое искам да ви кажа? Кои неща са приоритетни във вашите цели, вашите мечти? Кое нещо е важно за твоя живот? Кое нещо ще ти допринесе в твоето служение, в твоите лични отношения с Бог? Кое нещо ще допринесе за това да се разпространява Божието Слово? Колко души ще спасиш, ще доведеш до Господ? Ето това са целите. Защото, както и Соломон каза, всичко е суета на суетите. Всичко е суета. Библията казва, едно поколение идва, другото си преминава. Нали, земята, ползата... Знаете ли, този стих е много силен. Едно поколение идва, а другото преминава. И ползата от земята е за всички. Значи, земята какво прави? Дава жито, храна и така нататък. Тя е за всички. И за едното поколение, и за другите. Но там казва, и сам царят се труди за нивите. На нивите, т.е. Той се грижи за нивите, за земни неща, за яденето. Т.е. не трябва смисъла на живота ни да е само яденето и да не умрем. Верно ли е това? Колко от вас мечтаете нещо тази година да стане? Пример, колко от вас мечтаете да станете адвокат тази година с дигане на двете ръце? Добре, защо не? Защо не е вярващите да сме адвокати или нотариуси? Защо да не е един християнин да стане нотариус? Трудно ли е това нещо? А? Някой път ще скоро ще станеме някой. Така че ви насърчавам, че това е възможно, но за да стане всяко нещо във вашия живот, вие първо трябва да го мечтаете. Верно ли е това? Може ли нещо без да си го мечтал и да си го иска и то да стане? Нали? Това е невъзможно. Например, скъсало ми се копчето, аз сега, за да си оправя копчето, аз трябва да мечтая първо да си го зашия. Верно ли е това? Или пък да отложа, ай ще кажа, ай до година ще го зашия, ай ще караме с едно копче, ама първо трябва да имам желание и след това умение, трябва да имам умение, ако с две бързани ръце не мога да вдена конеца в иглата, трябва да хода на шивач. Нова риза или изрязваме с една ножичка и така. Да. Но какво искам да ви кажа? Всяко нещо започва от нашето сърце и включително през тази година и вашите мечти и всичко, което искате да постигне. Значи това, което е моя съвет и Божието Слово ни съветва, апостол Павел казва в Еврей 12 глава, хората казват, че той е написал книгата на Еврей и в Еврей 12 глава се казва следния стих. Вижте какъв стих, много важен. И този стих важи за всяка една година на твоето преплуване на тази година, както този язовир, за който ви казвам. Ние сега, това е по-лесно да преплуваш язовира за 15 минути, айде не, за един час сме го преплували, ами годината, годината те първо предстои. Какво трябва да правим, за да преплувам успешно и никой от вас да не се изгуби, нито да се удави в тази година, нали така? Да се удави в какво? От блатото на отчаянието, блатото на фалитите, блатото на проблемите. Всеки човек се бори със собствените си проблеми. Вижте какво пише тук в Евреи. Много важен стих. Евреи 12 глава. Първи стих.
Следователно, ние сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека тогава да отхвърлиме всяка тегота и греха, който лесно ни сплита, и със търпение нека да тичаме на предлежащото пред нас поприще, като гледаме на Исуса, начинателя и усъвършителя на вярата ни, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, презря срама и седна от дясно на Божия престол. Това е много силен, много важен стих. Значи имаме облак от свидетели, невидими свидетели, за които пише в предната глава, сега няма да говорим върху това, т.е. Господ е с нас в живота. Но от нас какво се иска? Да отхвърлиме всяка тегота, брати и сестри. Всяка тегота да махнем от живота. Какво е теготата? Ехото оттам се маха. Оттам. Тук не мога да маха. Да. Търсиме си озвучител, убеден християнин, който разбира от озвучаване на такива събития, защото сега не може един човек да върши всичко. Нали? Така. И всяка тегота, брата и сестри, трябва да излезе от нашето сърце. Какво прави теготата? Какво прави теготата? И тази година съветвам всички теготи, и аз говори за себе си, да се махнат от нас. Теготата, защо се казва тегота? Защото ти тежи. Нали? От тегло. Само, че не физическо тегло. Колко от вас разбирате какво говоря? Тегота разбираме. И какво те кара да правиш теготата ти? Теготата те кара да мислиш за нея и да гледаш назад. Това прави теготата. И другото, което прави, тя те обесърчава и ти ставаш непълноценен, ти не можеш да се усмихнеш, ти вече си така. В целия живот няма усмивки, няма радост, не ти се живее, не ти се прави нищо. Нямаш дразновение за живот. Защо? Защото дяволът е напълнил с тегота. Казва се тук, че ние трябва да отмахнем всяка тегота от нас и след това и греха, който ни сплита, и след това с търпение, казва, с търпение да тичаме на предлежащото пред нас поприще. Значи Бог ни е направил поприще, Той ни е сложил да правиме нещо. Примерно, някой има служение. Имаме тук служение, то е много сериозно. Ще тичаме в тая посока. Ще се намерят хора да опират да наспънат. Няма да им се дадем в никакъв случай. Няма да успеят. Ще тичаме, това е нашето поприще. Каквото и да се случи. Разбира ли, това е както един спортист. Аз тренирах лека атлетика също и тичаме там, треньорката ни тича, ни такова обучава. И тя е едно от важните неща, които казаше преди състезение. Вика, най-важното в състезението да не се откажеш. Защото ти като тичаш, ти се умориш. А ние тичахме на 200 метра и това е спринт. 200 метра, като лут трябва да тичаш. И ученици, нали? Обаче, и аз викам, защо? Ами защото, вика, някои от другите могат да паднат и ти могат да излезеш първи пък, ако не се откажеш. Нали? Едната от смисъла да не се откажеш в състезанието. А нашия смисъл е много важен. Защото ние само ще преминем през годината. Ние няма да останем. Цял живот останахме в 2021 година. Не, ние ще дойде следващата и ще плуваме отново. И ще плуваме и пак ще мечтаеме и пак ще вярваме на Бога. Той е този, който ще изпълни мечтите ни. Вижте, мечтайте, брата и сестри, защото ако вие не мечтаете нещо, вие извиквате отчаянието и депресията и мъката в живота си. Мечтайте неща, които да постигнете в тази година. Верно ли е това? Поставете си цели. Вземете си един тефтер вкъщи и си запишете. Нека да затворим тези телефончета. Имам една кофа с вода. Може те се топят, за да спират да по-бързо да изгасват. Да. И мечтайте. Колко от вас искате? Айде, по-младите, като ги питаш, те мечтаят утре да лудуват. Ами по-възрастните? Брат, какви мечти, бе? Всичко умря отдавна. Сега само мечтая там нещо. Супа, манджа, това е сами мечтите. Да плата тока. Мечтайте да имате поприще в Господа, да прави. Тогава ще бъдем най-щастливи. Амин. А тук се казва, че ние тичаме, казва, в предлежащото пред нас поприще и гледаме на Исуса, начинателя и усъвършителя на нашата вяра. Исус не само ни е дал вяра, но Той е и усъвършенства, брати и сестри. С течение на времето Господ усъвършенства вашата вяра
Тя расте в нас и ние се чувстваме по-пълни с вяра. Това ще бъде смисъл на живота. А не само да гледаме там назад какво се случило. Нали, всеки има хубави преживявания назад, това никой не го променя. Но тук въпросът е, че врага иска да те накара да повярваш, че ти никога повече няма да имаш нищо хубави опитности, преживявания, дори с Бога напред. И ти си останал там в миналото. Е, тогава, като съм се молил, Бог ме е докоснал при 35 години. Нали? Имаме такива опитности, които сте от пото. Или при, айде не 35, при 15 години. Въобще това не е верно да се мисли. Защото ние тепърва ще имаме среща с Исус. Една капчица от Исусовото присъствие, от Неговото докосване всеки ден, променя твоя живот положително. Обаче, за да дойде тази капчица, какво трябва да се случи? За да може Господ да те посети, какво трябва да стане, брати и сестри? Ти трябва да направиш нещо. Той на сила няма да те посети. Ти трябва да искаш, аз трябва да искам, трябва да се молиш, трябва да очакваш. Исус казва, ако някой е жаден, то нека да дойде и да пие даром от водата на живота. Ако ти си жаден, ела да пиеш от Неговата благодат. Амин. Ето това е, което Библията ни учи. През тази година, при всички положения, направете всичко възможно да получавате тези капчици от Господа. Но и постигнете неща. Говориме, примерно, може, айде, за адвокат може вие да не мечтаете, но, примерно, може да мечтаете да си направите магазин, плод зеленчук, нали? Или пържоли, брат Борко, там бутонец, ще продаваш пържоли на хората. Шегувам се. Бутик, нещо да си направиш. Мечтаете ли нещо, брати си? Ма тия неща трябва да се говорят в църква. Къде? Кой да ви ги каже? Вие само да гледате уния как хитро си наредили живота и да ви се иска, но за вас няма. Точно в църквата трябва да се говорят неща, за които да мечтаеш, за да може Бог да ти ги даде. Амин. Това е желанието на Господа. Също може човек да иска да научи, да речеме, да научи чуж език. Колко от вас искате да научи чуж език? Да речеме турски, азербайджански, колко искате? Китайски. Ние ходихме на курс по-английски, дали помниш, Боби? Знаете ли кое е проблема на всичките тези неща, за които ви говоря? Че ние много бързо се палим и всичко сме доволни, но и бързо се отказваме. Защото е трудно понякога. Има неща и благословения в живота ти, които ще дойдат, но има малко трудности, докато дойдат. Ако ти се откажеш, ще ги загубиш. Така че ти направи всичко възможно през тази година да не се откажеш. Иди, завърши курса по-английски. Този курс беше много хубав там. Да. Обаче, в крайна сметка, отказаха се всички и край. Тук сме провели с Ревазка. Помниш как ги учих английски? Два курса. По-английски, по какво беше още? Всички в началото, тефтери, пристигат, записват всичко, после всичко. Питаш ги една дума, забрави ли всичко, не помня. Thank you, научиха, нали? Thank you. И същото важи и за децата. Говорете на децата си. Значи, много е важно детето да прави нещо полезно, за да може да му вложите мъдрост, защото имайте предвид, ние тук на земята няма да сме вечно с децата ни, да знаят. Защото дори и момента на раздялата и когато ти отиваш небето, детето остава само. Ми детето след теб може да живе още 20-30 години, верно ли е това? Да. Ти тогава какво му остави? Нали, освен чииза там. То чииза ще му помогне ли на детето? В уменията му, в труда му, нищо няма да помогне. Зимно време се завива с съдобското отдело, но нищо повече. Тоест, това, което ти си призван е да направиш всичко възможно да предадеш на децата си неща, да го научиш на неща, най-вече да предадеш Божието Слово, да го научиш как да ходи на църква, естествено, ако иска да слуша, някой път децата не са от най-така слушащите, но все пак идва време, когато иска да слушат и след това да го оставиш в ръцете на Бога. Както пък ние, да речеме, ние по същия начин, родителите са ни предали нещо, някои са си заминали, други вече не живеят с нас, нали така, ние не сме цял живот вързани за тях. И те са ни предали нещо, верно ли е, някакво умение, таланти, опит. И другото, което трябва, няма да успеем всичко да кажем, други път ще продължим в сряда, но другото, което трябва да знаете, че
През тази година може да имаме моменти, сестри и братя, на голяма несигурност. Бог да допусне. Изключително голяма несигурност изведнъж да дойде. И всичко това е само с една едничка цел. Да може да се научиш ти да плуваш и в несигурни води. И в страшните води. Защото когато свикнеш, както сега това с вируса, това с вируса разклати целия свят. Но знаете ли какво света свикна? Пък ние да не говорим от кога вече сме свикнали. И не ни е страх. И те взеха да свикват вече. Значи вируса ще си отива скоро. Една от мечтите ни за тази година трябва да бъде до 2 месеца вируса да си отишъл. Верно ли е това? Това трябва да ни е мечта. Молитвена мечта. Имайте си и молитвени мечти. Напишете си ги. Господи, мечтая тази година, да речем, вместо Варбург да си купа Волга. Да речем, или айде, не Мерцедес, Бентли, да речем, или нещо такова. Но, вижте, тези мечти са най-маловажните, да ви кажа. Материално това е най-маловажно. По-добре мечтай, Господи, тази година искам да ми дадеш такива и такива умения. За музикантите, примерно певците. Тази година искам да хвана горно ми бемол, нали, да го изпея. Това е певческа мечта. Или в свиренето различни умения, хората с компютърни умения. Това са умения големи. Искайте ги от Бога. Кой как ще ви ги даде? Ами, тук на земята са тези неща. Знаеш колко щастливи ще се чувстваме, а не само да мислиме тая година пържолата, Господи, малко аланглея искам, да не е много изпечена. И така, повечко ми давай, нали, пържолки. Е, това, че ще напълне, е вече друг въпрос. Ама пък ще ходя да тичам, да отслабвам, ще тичаш друг път. Теб те мързи. Така че няма да тичаш, ти си го знаеш. Тоест, искайте мечти, които ще ви научат на сигурност в несигурните води. В несигурните води на сигурност. Това е сигурност. Исус в най-голямата буря, Исус спи. Как може? Учениците се шашнаха. Абе, ние пълни се ладията с вода. Те с канчета ли там, не каза с какво, но очевидно с нещо, те иначе с шепи не могат да изхвърлят така вода и те изливат водата, борят се и не се оправя нищо. А той си спи сигурен и спокоен. Защо? На какво разчита той? На неговия небесен отец, който е в контрол. Ние тази година ще разчитаме много пъти на нашия небесен отец. Амин. За много победи и за много случки, които ще получим. Мечтайте, дори и в бизнеса, мечтайте неща, брати. Без мечти не става. Да знаете, големите компании, какво правят? В края на годината и в началото на следващата, събират се там шефовете и почват. Сега дай да имаме тази година, какво ще правим? Ами тука това построихме, да направим. Винаги трябва да има някакво стратегическо виждане за годината. Иначе всичко ще се разбута. И обикновено ръководителът на компания и всеки, който има такава фирма, ти трябва да носиш виждането. Ти си виждането за компанията, както и за църквата, ако ще. Ако ти нямаш виждане, всичко ще стане наопаки, както и в едно семейство. В едно семейство най-възрастният в семейството родител трябва да носи цялото виждане за цялата къща, за всичко. И той трябва да е шефа там. Верно ли е това? В случая, да речем, ако е съпругът, нали, съпругът, ако дочем и съпруга го няма, най-възрастният трябва с Божията помощ да дава тон там, а не обратното. Децата са ни шефовете. Ревни детето или родителите по него. Чакай, как, откъде, накъде? Ми те утре ще почнат да те яздат, те ще се качат на главата. И ще почнат да те командват. Айде наляво, айде надясно и това е. До вчера искаха дъвка и бомбонче, днеска Мерцедес и БМВ и камионче. Утре ще искат апартаменти и губерники и родителът цял живот тича да изпълни на шефа си нуждата. А трябва да е обратното. Родителът трябва да води видението за един дом и за децата. Казвам ви, съвсем важни неща са това. Да знаете, това е абсолютно важно и за християнския ни живот. Ако искаме да успяваме, ако не искаме да успяваме, нека децата да ни газат и да правят каквото искат. Но ако искаме да успяваме, някой път ние сме много и аз съм така, не смееме сега на детето да му кажем сега, ами то си ми е моето дете, аз си го обичам, казвам, как ще му кажа сега, че е лошо. Не, то си е добро. А не е верно това. Не е добро. Ама то си е моето дете, добро, най-доброто от всички. Обаче трябва, защото ако ти не го направиш, живота ще го направи по жесток начин с него. По-добре ти му ги кажи неща. Разбирате ли? Ако вие, които имате деца, по-добре е родителът да
да е този, който да сее в детето. И ще ви кажа и това и ще завършим за днес. Други път ще продължим. Дано да ви интересува тази тема, но това е много важно. За да не се оставаш на отчаянието да те удави в живота, трябва и аз и вие да имаме мечти. Напишете си ги на един тефтер. Мечта е да стане тази година това. Искам това. В личен план, в областта на фирмата, искам това, това. Имам заеми дългове. Искам тая година, колко от вас искате, тая година вече всички заеми дългове да изчезнат. Амин. Стига с тия заеми дългове, ми. Ние сме роби станахме. Искаме всички заеми да се затворят завинаги. И никога през живота ни повече да няма заеми, а по-скоро Библията казва, ще имаш да вземаш на много народи и никога няма да вземаш на заем. Това е обещание в 28 глава на Второзаконие. И пак един пример от моето детство, когато бяхме малки деца, нали ви каза, моите родители навсякъде ме слагат да тренирам, да свира, да пея в хор, да гребане съм тренирал, гребане няколко месеца, плуваници, леки атлетики. Ами няма да ви кажам какво, то не беше от спорт. И слава на Бога, обаче това се оказа своето благословение в последствие. Детето не иска в началото, обаче после е за полза на много други. Ти служиш за благословение на другите. И когато тренираме плуване там, на басейна Баня Мадара в София, ако го знаете, басейн е дълбок 2,50. Ние сме малки деца, такива ниски. И треньорката държи един прът с дебелина, някъде такава дебелина прът дълъг, 2 метра прът, държи с него като овчарка покрай басейна и строила ни, ние с едни плувни шапки, се представете, с бански, без пояс и без нищо. Скачайте в басейна. И ние, как ще скачаме? Ние не знаем да плуваме, още малко. Скачайте веднага, иначе пръта, и ние всички скачваме по стълбичката там и всички се хващаме за имени перила, знаете, където прелива водата и се държат там преливници. И всички знаем. И тя почва, айде шляпане с крака, учени. Хубаво, ние шляпаме всичко нормално, някой му падне шапката, защото задължително с шапка, както сега с маски. Ние вчера бяхме на кънки, само да не ги глътнахме тия маски, защото там се движиш, трябва да дишаш. Ужас, нали, но задължително. И сега в един момент няколко тренировки минаха така. И ние се радваме, то ни хареса. Научихме се да ни е страх и се държиме само. И един ден тя пристига тази и тя седи отвънка, басейн, който сте виждали, тя седи отвънка с един кол и не вижда, всички сме се хванали така. И тя вика, сега, понеже, нали, ще се тренираме с вас. Сега всички се пускате от държанката там. И ние, ама как си се... Пускате се моментално. И ние се пускаме с едната ръка, хитруваме, ама леко се държиме, нали? Уж, обаче тя върви с кола и който види, че се държи, бам, по ръцете. И ти щеш не също, тя те наблюдава 20 деца. И всичките ги наблъска. И някои взеха да се дават, взеха да пищат, викат. И в момента, в който тя ги наблюдаваше, защото тя е треньорка и тя знае какво да прави, това не е първия учебен час на деца, леко почва да потъват и тя веднага подава кола и детето се фане за кола, айде, хвани се малко, почини, айде след това пак бута ръцете. Тоест в състояние на несигурност, това, което искам да ти кажа. Но това нещо ни научи никога повече да не се държим. И така. Това беше за днеска, брата и сестри. Утре, т.е. другия път, извинявам се, ще продължим с такива силни примери. Т.е. когато се довериш на Бога, да можеш да си сигурен в Него. Той ще те научи вече всяка ситуация от живота да можеш да преплуваш. Амин.